представете си библиотека. Само че вместо книги, по рафтовете има хиляди епроветки, съдържащи живи организми. Знаете ли, че има инвитро бебета, които достигат репродуктивна зрялост още докато са в епроветка? И не говоря за хора. Говоря за растения. Аз се занимавам с растителни биотехнологии и по-конкретно с микроразмножаване на растения инвитро. Или казано по-просто, правим бебета растение в лаборатория. Процесът започва с малки парченца от едно растение. Толкова малки, че понякога са едва няколко милиметра. Първо ги къпем. Растенията, както и хората, носят по себе си бактерии, гъби и микроорганизми. А в лабораторията всичко трябва да бъде стерилно. Затова преминават през серия стерилизиращи разтвори и стерилна дестилирана вода, за да премахнем всички замърсители. След това ги храним. В стерилни условия поставяме малките растителни парченца в специално създадена за всеки вид растение хранителна среда. Тази среда съдържа минерали, витамини, въглехидрати и растежни регулатори. Образно казано, това е тяхната бебешка храна. Нахранени растенията влизат в помещение с контролирана температура и светлина. Нещо като родилно отделение, но за растения. Приспиваме ги всяка вечер. Да, растенията също имат нужда от сън. Те имат собствен биологичен ритъм. Нощем променят метаболизма си и забавят част от процесите си. Затова дори в лабораторията им изключваме лампите вечер. И докато растат в епроветки, се случва нещо, което дълго време в растителните биотехнологии се е считало за нежелан ефект. Нашите растения започват да цъфтят инвитро, вътре в епроветката. А цветът е репродуктивният орган на растението. Тоест, тези растения достигат репродуктивна фаза още докато са в епроветка. Именно това превърнахме в продуктова иновация. Така създадохме цвете в епроветка. Живо растение, което расте и цъфти без почва, без поливане и без специални грижи в продължение на месеци. Науката често се възприема като нещо далечно и сложно. Нещо, което стои само в лабораториите. Но науката може да бъде и в ръцете ви под формата на подарък. Може да бъде устойчиво решение. Защото най-добрите технологии са тези, които си сътрудничат с природата. Това са моите инвитро бебета. И честно да ви кажа, често се гордея с тях. Супер, може ли аз да започна? Страхотно. Какви бебета имаш? Аз нямам въпрос, по-скоро искам да кажа мое впечатление и мое усещане. Тази презентация и това, което правиш ти, Петър, с тези цветя в епроветка, ме подсети за една мисъл, един разговор на Фейман, когато той се е срещнал с някакъв негов приятел, който ме казва: защо вие ученици искате всичко да разделите на разпаднете на части, до атоми и така нататък. Ако видите едно цвете, не може да оцените неговата красота. Разбира се, абсолютно не точно предавам този разговор, на което Фейман отбърно разбира, че ние като хора можем да оценим и красотата на това цвете, и дори красотата на една градина. Ние знаем много повече за това цвете. Биолозите ще ви кажат кой клас е това цвете. Ще ви кажат как се храни, как да го отглеждате правилно и така нататък. Така че учените и хората, които се занимават с тези технологии, имат и този допълнителен поглед. Но всъщност имат и това естетическо усещане да възприемат цветето като някакъв красив обект, не само научен обект. Така че наистина много ти благодаря за тази презентация и това, което правиш. Наистина е важно да можем да свързваме науката с неща, които де-факто изглеждат доста отделени от нея и дори и противоречат. Браво!